Окей, здравейте на всички от YouTube, ние сме 4D Game, тук при нас е Alpha Feno BG, a.k.a. Харито. Това е наш шоу, окей. И в него нали ще го попитаме това някакви въпроси, няколко въпроса, те всъщност не са чак толкова много или малко. И две предизвикателства, които ще разберете по-нататък. Окей. Чакайте сега. Значи като започнем с предизвикателството, Хари, откъде ти дойде ника Alpha Feno BG? Първо започна от CS преди 5 години някъде. Записах само Alpha. И си преминах на Alpha Feno, защото започнаха да ме копират. И след това в Minecraft Alpha Feno BG, защото Alpha Feno беше заето. А на колко години си? На 16. А как ти е истинското име? Трябва да го казвам. Не, то се подразбира. Не, аз го казвам. Не, то всъщност Хари, няма значение те ти викат. Той не го каза в началото, да кажеш. Да, окей. От колко време снимаш? В смисъл плюс RPG Games, там както се казваше? RPG Games BG и имам още един канал, предишен дет мисля, че никой не го знае, RP Games Cast, който беше на английски. Тъй, че някъде приблизително година скоро правя. Яко. Кои известни ютубъри познаваш и следиш? Чакай да отида в канала си. Що трябва да си видя абонаментите, нали? Като започнем, за знака знаем, че нали го познаваш, обаче не знам дали го следиш, окей. Ама български или? Не, и направо ютубъри, които и да са. PewDie, Smosh, чакай, кой е друг? PewDiePie, той има нека. Prankvasa Prank, KSI, ако ги знаете. Uber, Haxor, Nova, не знам как се чете. Други, има много, ама някой ги пропускам. Swifty, Birger, Пау, не знам как се чете. Биргер! Не знам как е. И мисля, че дори няма. Да, мисля, че ти. Гледаш ли анимета? Не. Добре, някога гледал ли си? Гледал съм Cartoon Network, таки спрости. Значи не си гледал Наруто. Наруто не съм гледал, никога. Сериозно ли? Да. Привързан ли си към тоалетната? Не. Окей. Какви неща искаш да добавят в Minecraft? Често казвам, не знам. Искам да добавят нови неща, но не знам какви. Например... Дракон? Кои? Дракон? Той има. Няма в обикновения свят. Не, например, повече животни, някакви волкове, нали, домашни неща, деца, например. Домашна лютеница! Повече храна. Тук започна да гори. Ще изгориш студиото, чакай се. Докъде бяхме стигнали? Примерно така. Какви мапове обичаш да играеш, нали? Jump, Adventure? Jump. Те сте любимите. Така ли? Да. Какви други мултиплеер игри играеш? League of Legends, CS 1.6. По-друго. Мисля, че ти, защото аз не играя вече много игри. Добре. Харесваш ли моба кучетата в Minecraft, т.е.? Не. Въобще? Да имам, нали, куче да го потумя да е мое, не. Ще го убия. Бал. Не. Тоест, ако влезеш в светът на знака в там поредицата Моерани и влезеш в неговата къща, ще убиеш кучета, така ли? Не, мой да не ги убия, ама ще ми направя, нали, къщичка някъде отстрани, изолирани от медиа. И нали, няма ги храня и накрая ще умрат. Те хранят ли с кучетата? Не искам да кажа, че съм зоофил в реалния живот. Обичам животни, ама Minecraft. Кучетата точно ме дразнят. Да, окей. Следващия въпрос е, имаш ли си домашен любимец? Имал съм морски свинчета, обаче едното се изпика на килима и го... Между другото и аз като малък съм имал морско свинче. То всъщност да беше така. Сега да преминем към двете предизвикателства. Значи тук, това първото предизвикателство ще го направиш тук. Значи да направиш най-сложната редстоун система, която знаеш. Ако не ти стига място, просто излез. Да видиш огромената територия. Най-сложната редстоун система. Имаме хубави терлички.
Да. Харесват ли, бе? Добре, чакай да видим се. Само да намеря където им. Виж, ела малко, ела. Виж. На слото си едно има пупка, виж. Къде? Виж, под стата им едно има пупка, виж. Под устата. Добре, Да, сега. виж. Ще изледа навън, защото няма място. Окей. Елате сега, тъй. Гледате ли? Някой да направи ден. Да, аз Е гледам. много трудно. Добре. Не, сериозно, наистина това е най-трудното, което знам. Мисля, се сещате вече. кой. Сега сигурно ще... Да, аз се сещам. Ще го направя толкова само, че не се занимава. Да. Вау. Не, сега ще разбереш за какво става. Си гледал неговите клипове, какви марти ще сетиш. Не съм ги гледал всъщност. Добре, сега ще разбереш за какво става въпрос. Това е интересно. Не, туди го разбрах наскоро от един клип, тъй че... Кей са пустени цапки. О, яка Ма ферма. не си падам, нали? Поред стона много. Обичам да ги правя, обаче не съм фен. Окей, Харито 3. Това е толкова епично. Най-великият момент за мен. Успех. Често казано, ето и мисля, че най-трудното, което знам. Защото пак казвам, не си падам поред стона. И веднага поръсна е бас. Сега вече следващото предизвикателство ще бъде малко по-сложно, така че нека привършим това обаче. Вау! Да, това е фермата. Окей. Значи за те, които не знаят, това е ферма за Coco Beans. Значи видяхте как се прави, мога да видите даже неговия клип. Така. Сега нека преминем към второто предизвикателство, което е да направиш старовремска българска къща 16 на 16. Може ли термин? Защо сме? Забравих да Честно си съм пия най- капчета. По-нататък това предизвикателство може да ви ще се махне, обаче трябва да го запълним с други въпроси и други предизвикателства. Затова... Спек. Фак. 16 на 16. Да. Сериозно ли? Да. Даже мога да ти го Много начертая. съм залевал сутрин, само ти мога да кажа. Ами, окей, импровизирай. Ще се опитвам. Чакай, къде ти? Добре. Ема TNT. Не. Къде е 16 на 16? Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не, добре, дай на 10, дай на 10, че стане нещо много голямо. Ей, тъй. Толкова. Стига. Повече не може. Мозъка не може да пробере повече. Архитект. Тук е вратата някъде. Всъщност има и World Edit, да знаеш. О, Ще ни подпали студиото сега, аз съм сигурен. не много. Спек! Аре, стига, бе! Окей. Добре, там се вижда, от там камерата вижда някои работи зад къщата. Има команда за стените, но все едно. За кое за стене? Не разбирам повече, защото е толкова много тече. Макар че съм админ в, нали, сърва. И тя голяма да реклама с 22 абоната. Сега да кажем, че... Все още не ни гледат чак толкова много хора. Както казах, съм много зрел сутрин, тъй че има и да... Само да повторя, старовремска българска къща, ако си Няма да забравя. представа как се строи. Ами не бе, просто импровизираш. Ти правя, даже не знам. О, даже е симетрично. Очудвам се как е станало. Еде, за сега е симетрично. И вече не. Симетрично е, бе. Да, сега го направихме. Значи нямаш да бъде. И за 100% ще има някакъв в коментарите какво е симетрично или нещо такова. Не, съмнявам се, ние не получаваме много коментари. Така. За сега. Тя е излъзва. И Кой е поредния- симетрично?
Флатрон. Флатрон. Боже, как го прочетах. Ето го нашият, как се каже, че... икономка. Не, бавам се. Нарочно го направих така. Виж колко е Стана лошо. доста епично. И ме кефят саките. Да, Имам окей. пуканки. Значи, шоуто, това всъщност да, наистина е като шоу, и си е шоу, нали? Е като на Петър Бест. Значи, да. Това е тайна, И всъщност ние говорихме с него преди това. И той ни каза, нали, че няма нищо против, нали? И затова много не хейтвайте, нали, много. Много. На 2 етажа ли ще бъде? Питаш. Или ще го направя на 5, не така са. Това е идеално за нас, ще удължи епизода. Не, нямам нищо против, защото ние по принцип нямаме какво да правим. Трябва... Имаме само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 въпроса и 2 предизвикателства такива. Все още не съм свикнал да казвам думата предизвикателства. Трябва- Трябва да я казвам бавно. Yes. Така. Само кажа, че мои са хилите. Спек. Да ни кажеш. Това какво ще е? Туалет? Не. Знам. То- Аз в момента се държам да не се наливам смях, брат. Защо? И ми спаме по скайп, да, много яко направо. Не знам, мога го чуете какъв съм. Не. Добре. Успокой се, дишай. Ще бъде нещо като тераска. Би трябвало. Няма съм представа даже какво правя. Каква къща, Може ще махна част, честно ти казвам. Или поне ще го намаля малко по-малко. Don't do this. Значи той си държи пуканките в ръката и си гледа там къщата как се прави. Супер. Очи на 3D го гледам, виж колко е. Абе, икономия, къде ти е колата, нали? Имаше една кола в тебе преди малко. Дето се носи с чашка с... Да, Както и да е. къде ти е колата? Добре, нека се върнем към Харито. Всъщност, къде ти дойде това Харибо? Дето се подразбира, обаче Харибо нали не са ни... Такива жилири бомбони. Да. Значи искаш да кажеш своите фенове с такива жилири. Да, и че... Значи първо мислех да са, нали, нинджи, защото започна една простотия Хари нинджата, не знам как се роди даже. Аз не съм я чувал. Хари нинджата. Да. Супер. Така. Обаче се и питах, нали, някои хора, кой ме мнението те казаха, че Харибо е някак си по-яко. Харибо. Нинджи малко, не знам. Благодаря, че станете нинджа. Той Харибо не че много, нали, смислено, но... Харибо. Окей, и след като завършиш това нещо... Думата има време, спокойно. Ако го завърша някой ден. Защо някой ден? Абе, някой слънчев ден. Децата лъжи. Значи ще бъде нещо като... Таван? Нещо. Подобно. Такова трябва да е. Иконома да ти помогне, искаш ли? Ако някой иска да помогне, нали, Значи сега... приемам. Аз ако почна да строя, ще започна да ме, защото игра с 30 свъпса. Така. Но ще помогна все пак, бе. Нали съм... водещ. Водещ. Вой, брат, не знам какво ми става. В момента съм камерата, бе. Какво си? Камерата. Чух Камилата. Така чух де. Хари, така ли трябваше да се получи? Чуте Да, леко аз пиво, го бе. мисля. Чакай. Окей. Защото мисля, че на това място трябваше да има стълби. И аз така си мисля. Не. По-странно ще е. What? Аз съм странен тейч. Мога чакат всичко от мен. Даже да разнасилия си. Какво? Първо не те слушах, обаче изнасиля го... Казах една дума и... Много струшите. Чай, че аз тръгнах. Защо като каза? Не за това. Просто пие газирано. Окей. Гледаш да не спуснеш въздуха, който е влязъл.
Ти не идея, че ще Перфектно. гледам 1001 нощи. И сега, Хари, време е да го заведеш. Не да се каже. Лебал се. Окей, какво би оставил? Не, това си е за спомен, така Тавана че. лети ли също? Никой нищо не е видял. Преценено, Да, чакай. държи се на една подпора спокойно. Къде? Къде е това? Ей, тук е. Ето виж. Дали са 2, Да, вече са две, да. 3. Все пак това е логиката на Майнкрафт, какво искате? Логиката на Майнкрафт е да имаш въображение. Шом каш. Какво правиш? Не смисъл. Тук все едно живеят вампири, брате. Не, то няма смисъл това да го правиш, май. Виждате ли колко красиво е тук? Чакайте. Да, красиво е. Черно. Черно. Където спреш ръка. Аха. Може да си вземеш там отдолу. Абе! Опитвам се да го сложа и всички минаваме. Не мога да го сложа. Кой се смята така мазно? Баба ти. Мъкни, бе. Все още сме в ефир, спокойно. После ще те оправим. Да, после ще нажа да не. Той е. Втория етаж. Добре. О, тук може айде на гезме. В момента сме на гезме. Какво е гизме? Какво е гизме? Добре, няма значение. Хайде, готово. Той е дивана. И... О, ма ти продължаваш да обзавеждаш? О, вау. Ох, изпотиха ми се очите от тези очила. Са какво чува? Какво? Безцветничия. Животно. Той не знам кой не питайте. Просто те ми хрумна. Ще играем. Как носам зли в, нали, обзавеждането и... Ще играем ли хазарт? Аре, аз съм пас. Покер някой. Добре, това ли е? Не, чакай. Къде ще спът, ти добре ли си? Него тук на земята. Плуват едно отдяло на земята и лягат. И баси семейството, брат. Ти да ги знаеш къде са. А от тебе, ако знаеш колко Марти къде спа? В Кенефа. Буквално. Буквално. Бате, лягаш тук. Бате. После гръмнах кенефа. Така. Какво правиш, е? Търся едно нещо, дето не знам как се казва. Мекички ли са ти пантовките ли там? Какво така? Черничките. What? Защо ти е хлопър, бе? Не е хопър, чакай. Не, ти не го държиш в ръката. И казана не го държиш в ръката. То Саши, какво ще правиш? Сега Сега само- биеш с него. Не, ти не слагай. Не. Don't do Ще this. гръмне нещо, аз съм сигурен. Не, ще сложи туалетна. О! Паднах съвет. Кое си сяка? Няма никой просто не ме гледай. И даже има и прозорче, колко е яко. И някой от заеш ни отлична идея така. Даже чакай да го отворим, чакай. Да ни мирише. Айде. О, Да, мисля, че и той. окей. Тук какво да не спът, тия как бяха дете се размножават бързо. Кой е? Хлебарките, бе. Те са... Да, хлебарките бяха. Излизайте, дами и господа. Тоест, господа. И икономе. Дами и господа и Ред Веном. И... Пичната ми къща, която... Ох, изтръпна ми ръката, фак. На която покрива летеше. То се още лети. До някъде. Shit, fuck. Fuck. Успокой се. Готово? Да не раждаш? Не бе, да ми се нормализира лага. Разгасира ти се лага. Нормализира. Аз ще му разгазирам. Стига се минавали, бе. Така, готово. Така, в едно БГ. Можеш ли да пристъпиш към края на нашото шоу? И да седнеш на епичната пейка. Аз ще... Седнал съм и той гори. Окей. Значи, един последен въпрос за тези, които не знаят. Значи, първо, не е нужно да отговаряш на този въпрос. Значи, откъде си? Севлиево. Окей. Значи това е края на нашото...
Абе, аз нямам никакви други въпроси, освен на кое той не е измислил нови. Тоя. Другият водещ. Добре, значи пътят по принцип е затворен, обаче вече е отворен. Чакайте, не така сега. Пътят е... Как да го... Съзидам тук. Ами... Не! Какво? Къде? Остана съм самотина. Отпри, бе. Ами, значи... Ще кажа, току-що закопах мафъв обаче. Да. Ами... Добре, значи това беше край на нашото соло. Ела, Моби, ела. Добре. О, Хари, обърни се, моля те. Клекни, шифтни. Аз знам го, Така имам да. снимка на това. Добре, ами надявам се да ви е харесал наш шоу. Следващия гост няма никаква представа кой ще бъде. Това пенка вторият. Значи ние не сме културни като... Добре, айде да го кажем по-моя. Аз съм малко аз, айде да покажа. Като... Добре, чао.